Здравейте! В това видео ще ви демонстрираме как се създават потребителски роли и потребители в софтуер Mistral. След като инсталирате първоначално програмата, имате по подразбиране един потребител, който е с администраторски права и е с парола единица. Препоръчително е след това да смените паролата на този администраторски потребител, който реално има пълни права, и да създадете нови, които да имат конкретно зададени права. Те са потребители. Не са администратори, имат ограничени права, които вие задавате. Най-лесният начин и удобен е в потребителски роли, номенклатури потребителски роли, да зададете роли. Натискате потребителски роли, натискате тикчето, за да си вземе пореден код програмата, написвате име на ролята, да кажем касиер. Сменим на български. Касиер. Запаметявате я. След като сте създали самата роля касиер, като натиснете два пъти върху нея, отдясно може да кажете какви права има тази роля. В Front Office, което е модула за продажби, и в Back Office, където ви е модул склад, където са повечето операции, свързани с движение на материали, създаване и други, и справки също така. Когато тази роля касиер по подразбиране подсказва, че най-вече ще има права в Front Office, ще може да продава, евентуално да пуска отчет на фискалното устройство, да може да прецените, ако касиера, че може да сменя продажните цени, промяна на количество, дали може да анулира създадена вече продажба преди да е приключил или не може. Ако няма отметка, ще иска администраторска парола, за да може да извърши тази операция. По този начин преглеждате всички права в Front Office и преценявате какво може да прави тази роля. След като сте отметнали нещата, които смятате, че може да прави ролята, натискате запис и сте създали роля касиер. Какво е предимството да създадете потребителски роли, които да са наименовани касиера, да не са директно вързани с конкретен потребител? Защото може да създадете потребител Иван и роля Иван. Но по-удобно е, когато сте си създали роля, която обхваща някаква длъжност във вашия търговски обект, и след това отивате на потребители, създавате нов потребител с бутончето плюс отдясно ново, пишете името на потребителя, задавате му някакъв код на оператор, 3 имена на самия потребител, парола му задавате, която може да бъде колкото прецените символа, може да са само цифри, букви. Препоръчително според мен да са цифри, тъй като ако е букви и ги запишете на кирилица, после ако човека не се усети, не може да си вкара паролата. За демонстрацията ще е парола 1, 2, 3, 4. Само секунда да изтрием 1, 2, 3, 4. Потвърждаваме същата парола 1, 2, 3, 4. И на тип променяме от администратора на потребител. Ако оставиме на администратор, отново ще има пълни права в програмата. Затова потребител и ни става активно задаването на роля. На роля избираме вече създадената от нас роля касиер. Това ни позволява да създадем N на брой потребители и всички да са закачени за една и съща роля. Така не се налага при смяна на персонал да създавате отново роля за конкретния потребител, да се използва тази, която е за съответната длъжност. И запаметява се потребителя, той вече е създаден с правата, които сте му задали в роля касиер. Другото, което не трябва да забравяте, е след като създадете потребител,
трябва да отидете на номенклатури списък плащания и на създадените каси в софтуера Mistral да дадете отметка, като натиснете два пъти върху касата и отметка върху новия потребител и запис. По този начин този потребител ще може да използва тези каси. Иначе няма да са видими за него в продажби. Значи винаги след създаване на потребител трябва да се сетите да отидете на списък плащания и да отметнете тези каси. Съответно и трябва да отидете и в плащания по подразбиране, за да може да кажете, че на ново създадения потребител плащане по подразбиране е в брой. Това означава, че когато приключва сметка, сумата автоматично ще се закача за каса в брой, а той вече, ако иска, може да я смени и да отиде на карта, банка и така нататък. Това е всичко.